По повод Световния ден на пчелата, който се отбелязва на 20 май, от Сдружението на биопчеларите ще проведат беседи и състезания в училища и детски градини, информира Димитър Костадинов, заместник председател на Сдружението. Той поясни, че в България има два празника на пчелите – зимен, отбелязван в деня на Свети Харалампии, и летен, на Свети Прокопии, и разказа от кога се отбелязва Световния ден на пчелата. За пръв път беше, че съм миналата година, по решение на Словенското сдружение на пчеларите, това е асоциация в Словения, и с подкрепата на правителството. Има резолюция на Обединените нации, с което вече се обявява официално, и 18-та година беше честван, сега за втора година ще се чества Световния ден на пчелата. Това е с цел да се разкрили ролята на пчелите за природата, за хората, не само като основната им цяло опрашители, а и самите пчелни продукти. Целта на Световния ден на пчелата е да разкрие огромната полза за хората от меда и пчелните продукти, заяви Димитър Костадинов, както и да разкрие застрашаващото унищожение на пчелите в световен мащаб. Има трагедия в момента в пчеларството. Насякъде хората се обаждат, че сутринта в Благоевградско паха в резовира са отровени, над резовир над 100 пчелни семейства. В Плевен, знаете ли какъв е? Над 1000 пчелни семейства. В Добружа, в Пловдивско. Това е в резултат на недобрите взаимоотношения между арендатори и пчелари. Има наредба 13, но никой не я спазва. От Сдружението активно работят с училище детски градини в Плевен, Ловеч и Ботевград, където приобщават децата не само към консумацията на меда като природен продукт, но и изграждат любов към пчелите и тяхното опазване.